Какво става, хора? Аз съм Кингих и това е оцелянето ми. Така съм се направил на отпочиващи. Сега ще трепим. Да, айде ще тръгваме. Аре. Айде. Аре, на къде ти водиш? Айде, да, чакай. Айде, Първо даме ти. давай! Айде. За 10 някакви метра. На колко метра изобщо? На 10 нещо май. Сега, и я някой да стои вкъща, в смисъл, или не съм си запал координати нещо. Прашо. Ей, Ще видим сега. трябва да не ми убиеш прасото. Аз ще да го убия. Вечно. Ти. Ето го! Ти Бри, бяга от тук. Аз взех 2 припечени. Аре, бе. Идваме. Абе, я някой да отиде до къща на път. Ето. Ето една. Я някой да отиде до къща да вземе такива... Аз се забравих пържолите. Ай, хем да отидеш там да вземеш окото, защото май не съм се сепвал точно къде. Ай, ти отиди после телепортни при нас ще тръгнем. Ай. Чакайте, едни дети трябва, чакайте ме тук. Телепортни са. Чакай, ни ще тръгнем после телепортните. Горе ли? О, къна са. Аре бе. Чай, че ще помоща. Събрам се на стройка. Вместо да фърлям, защото се сетя малко. Къде си, бе? Вън. Ракълна са лъжа. Да, взели окото. Сега вземам. И храна си. Аз дърво имам емфил. 29 лева. О, вън, ама не. Очите къде бяха? Вълците там мразят. Да, бягай. Мен не ме мрази за това бяга. Аз съм някакъв бос. Вълците хейтват. Дори хора ще спра клипа, докато стигнем там, защото не са... Чакайте, мамерт. Добре. Ние учим, пътуваме вече към там с Трифолиуми, Монстърчук и Крис. Тоест Никрис за доща и се връщаме